втората част. Сега ще те питам. До сега Абонирайте се. До сега аз пила ли съм вода от чешмата или минерална? Минерална. Да, минерална само. Винаги пия минерална вода, защото чешмата аз не пия. Добре, давай. До сега видяла ли си ме да чупя чашки? Да. Не. До сега, давай, кажи. До сега, като правя нещо мръсно, аз пускам ли го или го чистя? Чистиш го. Да. А ти видяла ли си ме вечерта да отварям хладилника, после да ровя като живота? Да, видяхте? Не. Ще бия. Аз я видях един път, ама тя казва, че не. Така. До сега аз търсим ли съм в вечерта, без никой да знае, ядене да я много и още да огланея. Да. Не. Не. Добре. До сега видяла ли си ме просто да отивам в туалетата с телефон? Да. Добре. И аз ще да кажа това. През деня видяли ли си ме да пускам тока в туалетната? Не. Пускала съм един път. Не, Да. Просто аз ти еда вода. Но водата взе малко да се помаля от нас. Нали? Добре. Ти видяла ли Ще си имаме ме? трета част. Видяла ли си ме просто да ровя лука и да си иззема нещата, когато съм без да искам да спускам? Какво? До сега видяла ли си ме без да искам да пускам да буклука нещата ми? Ами, да. Не.